Да бъдем добри хора, за да има мир. Да бъде ден да има мир, с който ще превърнем ние земята. Хората по света да живеят без омраза, без заплахи и без насилие. Нека всички да бъдат приятели. Мирът е нещо, без което светът не може да съществува. Нека всеки да положи да се противопостави на злото, страданието и Бога. Нека има мир в целия свят и всички хора да бъдат здрави. На деня на мира обещавам да посрещам с усмивка всичките си приятели. Нека има световен мир, за да бъдат всички хора щастливи. Мирът е щастие. Искам да няма войни. Да